пиджак. Я не вижу пиджак. Мама! Мама! Да, я его знаю. Ты туда? Няма спросила. Служебно башта. Полицията нещо. Полицията ли ма търси? Фанат на комшиите разговор. С кое сме свързани ние, я кажи. Не знам какво да кажа, Сюзан. На сърцето ми се заповядам. Бяхме от дома, мъртвия, да. Ще каза, брай. Защото вика Виолин се обажда от този катерач, вика един мъж ми се обади. Вика, че два пъти му се обажда, каша бъде. Ма не, аз отивам залата, рекой, бада, не влязва някой да краде. Тути. Мама! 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 Идвай да лятови! Ай! Е, тръгна с колата и измаха в лията. Е, тя гола. Ало, мис бикини. Нови. Да, бе. Всеки ден етикетчета тук. Поне кри етикетите, аз съм. За толкова трябва да крия. Си ми дала случайно ти пари, че си попасва, си купила. Ми купи хляб, ма бикини купуваш. Изеди, ма, е. Ти сме се разбрали, ти каза, че ти ще купува за ядене. Ми да. Но съм забрал всяко да правя. Аз съм ти поставил SMS. И ми... Да ни забравиш. Какво да правя? Айде, че ще влязам. Айде, че.